Здравейте, приятели! Тържествено и оригинално Видинския съюз на зърнопроизводителите откри жътвата в село Рубци с домакин Николай Найденов. В Караесен Агредо показа високодобивни сортове пшеница. Ръпул демонстрира на открит ден топ хибриди рапица, землището на Вълчедръм. Сортове пшеница е чемик на Лидея с доказан потенциал за висок добив видяха земеделците на демо полето в Белградец. Модерно управление на неприятелите в Царевица от FMC. Хранене в жидните култури от Тимак Агро. Кападокия за любителите на екзотични пътешествия. Благодарим ви, че сте с нас в следващия половин час. Здравейте, приятели! Намираме се в село Рубци при нашия домакин Николай Найденов, където откриваме жътвената кампания 2024 година и той ще сподели с вас своите впечатления от нашата съвместна работа. Занимавам се 30 години с зърнопроизводство. Този ден, хубавия, който направихме, нали, откриването на жътвата при мен, е свързано и с 30 годишнината на фирмата, откакто се занимаваме с зърнопроизводство, и ни е върната земеделската земя в частно ползване. Много съм силно впечатлен от Кортела AgriScience и техните растителна защита, която прилагам вече втора година с пълни усилия. Работиме съвместно с Марио от Кортела и в Царевицата се преборваме уникални препарати и съм много доволен, честно казано, от препаратите. Ползвам при пшеницата Квелекс. Вече втора година уникален препарат. Дори в по-късни фази сме го вкарвали. За мен това е уникален препарат. Не дава стряс на пшеницата и предполагам ще работи за напред с този препарат. В Царевицата ползвам Дерби и Виктус. И миналата година, и тая година уникални препарати. Казвам ви, направо загива плевела на 100%. Здравейте, Жечко Андренси се казвам и съм председател на Видинския съюз на зърнопроизводителите. Днес, 20 юни, се намираме в землището на село Рубци при земеделския производител Николай Найденов, при който Видинския съюз на зърнопроизводителите слага начало на жътвената кампания за 2024 година. При откриването на жътвата присъстваха представители на местната власт, кметове, кметски наместници, представители на духовната институция, областна дирекция на Държавен фонд земеделие, представители на местните служби земеделие, много земеделски производители, както и редица фирми, които са партньори на днешното мероприятие. Фирма Кортева е един от спонсорите на нашето мероприятие. Нашата съвместна работа започна още есента с засяване на есените култури, при което сложихме начало на използване на препарати за растителна защита, които бяха препоръчени от фирма Кортева. След това съвместната ни дейност продължи и през пролета, където под тяхно ръководство бяха прилагани препарати за растителна защита, които бяха най-оптималните и най-подходящите за пшеница и ячмик в землището на село Рубци. Така че цялата методика и цялата растителна защита, която е приложена тук на това поле, е организирана и ръководена от фирма Кортева AgroScience. В своята земеделска дейност аз използвам повече продукти, които са при Царевицата, както и Виктуса и други, тъй като те са по-нови продукти, по-непознати са, но едновременно с това те са високо ефективни и много подходящи за борба както с житните, така и с широколистните плевели при Царевицата. Така че в момента това е, което съм използвал. Фирма Кортева разполага с изключително богата гама препарати за растителна защита, които са подходящи при отделните земеделски производители, могат да се използват при различни култури. Така че нашата партньорска или съвместна дейност продължава от
години. Надявам се, че ще продължи и за напред, тъй като аз лично смятам, че фирма Кортева разполага с високо ефективни и подходящи препарати за растителна защита при почти всички култури. От конвенционалните хибриди на полето сме представили познатите от миналата година вече Юрек и Триатлон и един нов хибрид в нашото портфолио, а именно Манхатън, който се вижда тук зад мен. Искам да насоча вашето внимание специално към Манхатън, не само защото името му е по-специално, но защото смятаме, че и хибрида е много по-специален. Някои от вас, които на времето бяха големи фенове на така познатия ни хибрид Мерцедес, може би ще се влюбят в Манхатън, защото той е, така да се каже, наследника на Мерцедес, със същата майчина линия и, разбира се, подобрен генетичен материал, носещ се от бащините линии. Защо Манхатън? Манхатън е един средно ранен хибрид, един от хибридите, които се представят най-добре по нашите полета, именно поради този период на зранозрелост. Манхатън има, виждате, един много, много буен растеж, образува много голяма биомаса, свидетели сме на едни големи мощни растения. Много добре знаем, че това, което виждаме над земята при рапицата, това е и под земята, т.е. колкото по-голямо, по-мощно, по-буйно растящо е растението, съответно същото можем да очакваме от неговия корен. Това е крайно необходимо в сухо време, това е крайно необходимо във време, в което се налага да сме малко по-пестеливи от към хранене на растенията, защото именно този корен може да достигне на по-голяма дълбочина, да си усвои наличните хранителни вещества там, след което да ги пренесе към надземната част на растението. А когато пък настъпат периодите, дългите периоди на засушаване, това голямо растение, за да изглежда свежо, да изглежда хубаво, то, разбира се, съдържа в себе си много големи количества вода, които използва максимално добре точно по време на тези засушавания и му помагат по един прекрасен начин да преодолее стресовите фактори и това нещо да не се отрази негативно по никакъв начин на заложения добивен потенциал на растението. Няколко са нещата, които според мен правят Манхатън толкова ценен за всяко едно стопанство. Големия пакет от устойчивости, който притежава растението, жълта вироза, фома, разпухване на шушулките, толерантност на склеротиня. И тук искам да подчертая, вече говориме за устойчивост на вертицилиум. Пълна устойчивост на вертицилиум. Вертицилиум е едно заболяване, което ние пренебрегваме и никога не говориме за него, никога не му обръщаме внимание, но всъщност тази година ни показа, че то е много важно и ние грешим много по отношение на това дали хибрида го притежава или не го притежава. Има огромно значение. Тази година се нагледах на полета, в които на места се виждат едни такива. Първоначално са червеникаво-виолетови петна. Там рапицата е една дребна, затапена. Нищо не става от нея в буквалния смисъл на думата. Когато започнахме да търсим причината за състоянието на растенията, всъщност открихме, че растенията са болни от вертицилиум. Това, на което не обръщаме особено голямо внимание, особено в настоящия момент, а той сега се проявява вертицилиума и сега поразява най-много растенията, са именно тези кафяви петна на браздявания по стеблото на самото растение. Прекъсва се сокодвижението в растенията, блокира се придвижването на асимилати и на хранителни вещества от корена към върха и обратно и растението започва лека по лека да съхне. Много хора ми казваха, моята рапица озря, тя е готова за жътва. Какво се оказа? Всъщност рапицата не е озряла, защото е изсъхнала преждевременно. Защо е изсъхнала преждевременно? Защото над 50% от растенията са болни от вертицилиум и то много сериозно нападение. И тогава всъщност, ако в момента видим на полето рапица готова за жътва, то тя е точно такава рапица. Тя не е защото е много ранна, рапиците са с относително еднакъв период на вегетация и нещо от порядъка на 4, 5 до 10 дни разлика в вегетационния период по никакъв начин не се отразява в времето за жътва. Защото когато стане топло и когато всъщност семената са достигнали техническа зрялост, въпросът на жътва е въпрос на няколко дни и то по-скоро на организация от страна на стопанина, а не толкова от към период на вегетация или продължаваща вегетация от самия хибрид.
Та да се върна обратно на Манхатън, той носи тази уникална устойчивост на вертицилиум, което го прави изключително ценен и което може да ни гарантира, че растението ще има един прекрасен фитосанитарен профил до края на вегетацията, че ще го жънеме, когато е озрял, но са озрели шушулките. Стеблата в същото време си остават зелени на полето. И това е едно нещо, което винаги трябва да търсим. Когато растенията са здрави, шушулките са озрели, влагата в семената е минимална или толкова колкото трябва, а стеблата на самото растение са зелени и са свежи. Друго изключително важно предимство на Манхатън е неговото много добро представяне в така наречените лоши полета или тези полета, които ние не харесваме. Полетата, които са с по-слаби почви, по-каменисти, традиционно не толкова плодородни. Нашите изследвания показаха, че Манхатън се справя с около 20% по-добре от всички останали хибриди, не само в нашото портфолио, но и тези, които тестваме като стандарти по нашите полета, хибриди добре познати на всички производители на рапица. Това е хибрида, който за миналата година даде най-висок среден добив от всички масови полета в страната, в сравнение с всички останали хибриди в нашето портфолио. Това е хибрида, който е на първо място в препоръчителната сортова листа в Унгария и в Чехия, с най-висок добив за 2023 година. И всъщност смятам, че той има абсолютно заслужено място в нашето портфолио и съответно в вашите полета. Много ще се радвам, ако до година по същото време споделяте вие вашите впечатления от Манхатън и съответно да мога и аз да науча нещо ново от практиката, а не само от това, което виждаме по нашите полета. Днес, като нещо ново пред земеделските производители, представихме нашата твърда пшеница. Тя е селекция на Италианския институт в Болония. Твърдата пшеница се казва Аугусто. Тя се характеризира с това, че е средно ранна твърда пшеница. Характеризира се с това, че тя има стъкловидност над 95%, протеин над 15-16% и глутен над 30%. Това, което мога да кажа за земеделските производители, които решат да посеят на своите полета твърди пшеници, моят съвет е следния. Оптималният срок за сеитба се преценя спрямо климатичните условия и спрямо климатичния микрорайон, в който ще сея тая твърда пшеница. Ние препоръчваме твърда пшеница за условията на Северна Централна и като цяло от Северна България, това да се случва края на месец октомври, началото на месец ноември. Но това не означава, че и дори краят на месец ноември би било лоша сеитба за твърдите пшеници. Поради простия факт, че твърдите пшеници, за да са изключително устойчиви на ниски температури, на неблагоприятни климатични условия, при тях много важно е да ги зазимим в фаза трети лист, начало на братене. Тогава пшеницата е изключително здрава, изключително устойчива на ниски температури и тогава тя без проблем ще успее да премине през тези зимни периоди. Препоръчителната гъстота за масови полета, лично аз препоръчвам 500-550 кълняеми семена. За повече информация може да потърсите мен или колегата ми Ненчо и ние винаги ще се отзовем за съвети, препоръки за това кой сорт е по-подходящ за вашите полета. И да ви пожелая успешна и лека жътва и високи добиви и високи изкупни цени. Здравейте, колеги! Казвам се Атанас Паурушев и съм технически представител на фирма Лидея за Източна България. Днес се намираме на опитното поле на фирма Лидея в Белградец, където днес представяхме пред колеги земеделци нашето портфолио житни култури. Опитното поле ни е предоставено от фирма Avshar Agro, на които благодарим искрено за добре представените ни продукти на техните полета в района на Белградец. Днес тук се събраха, въпреки трудните условия и напрегнатия момент в момента преди жътва, над 70 човека, които се запознаха с нашите
предложения в есенното ни портфолио. Пшеница, ечемик и тритикале. Тук бяха представени както добре познатите флавор, суфру, солиндо, така и нови предложения, които те първа ще навлизат в България и сме сигурни, че ще се затвърдят. Както винаги, голям интерес беше проявен към нашия сорт суфру, който е познат в цяла България, така и в цяла Европа. Сорт, който е високодобивен и сигурен за вас, със своите качества и количествени показатели. През изминалата година суфру отново доказа своят висок потенциал, дори при лоши агроклиматични условия. Фирма Лидея достигна с своят сорт суфру добиви от над тон, като визирам, че това са добиви от масови полета на наши клиенти земеделци. Характерното за сорт суфру е неговото ранно изкласяване, ранно озряване и, разбира се, ранно прибиране, което би ви помогнало за сеитбата на последвала втора култура. Сорт, който е изключително толерантен от към отглеждането на типа почва и климат. Затова е и изключително добре познат в цяла България. Фирма Лидея в своето портфолио за момента предлага и една безосилеста пшеница, която се характеризира със своето много добро представяне в районите на цяла България. Това е единствената безосилеста пшеница, най-ниската ни пшеница в нашото портфолио. Сорта Сустен се характеризира с високо яседобив и качествени показатели, независимо от местоположението, където е засята и технологията на отглеждане. В портфолиото на Лидея сортовете пшеница са много леки за жътва, не затрудняват техниката и същевременно са и много добър източник на вторична суровина, слама за вас, колегите земеделци, които използват пшеницата и за балиране. Фирма Лидея не спира до тук и постоянно обновява своето портфолио. Тази година продължаваме да изпитваме нови сортове пшеница, тритикале и ечемик, които ще влязат в нашото портфолио в най-кратки срокове. В района на Северна България, където се намираме в момента на опитното поле, фирма Лидея препоръчва използването на суфру, солиндо и сустен като ваши основни сортове на вашите полета. Това са сортове, които са подходящи за всякакъв почвен тип, който се среща в този район. И както ние, така и вие ще се убедите в тяхната високодобивност и ще останете изключително доволни от използването им. И тази година FMC Agro България стартира своя проект R-Farm Intelligence, който е свързан с мониторинг на основните неприятели при царевица, царевичен стъблен пробивач и нощенки. Благодарение на изградена мрежа от уловки на територията на цялата страна, които са поставени в ключови царевичарски региони на Северна и Южна България, ние имаме възможност да предоставяме информация за нападението на тези неприятели и за достигането на икономическия праг на вредност. Благодарение на информацията, която получаваме от тях ежедневно, земеделските производители са уведомени за степента на нападение на посочените неприятели. Всеки земеделски производител, който има интерес, може да се регистрира в апликацията ARK Farm Intelligence, която е абсолютно безплатна и всеки ден да получава информация за нападението както на регионално, така и на национално ниво. Основна цел на ARK Farm Intelligence е да може да определи пика на летежа и когато това се случи, ние изпращаме уведомление до земеделците, препоръчваме обследване на полето, за да са сигурни, че икономическия праг на вредност на неприятелите е достигнат и подкрепяме продажбите на основния инсектицид на FMC – Кураген, за който правилният момент на приложение е определящ за постигане на една висока ефикасност и предпазване на културата през целия сезон.
Здравейте, намираме се на пшеничен посев в землището на село Мали Върбовник, област Кюстендил. Технологията на троене на това поле, която направихме с колегата Богдан Кокудев, е напълно съобразена както с почвените особености, така и с агроклиматичните особености на региона. Като за предсидбено троене сме използвали нашият органоминерален тор Duofertil Evrosel 34, а през полетната вегетация сме внесли нашият листен биостимулатор C-Active Axis. Duofertil Evrosel 34 е едно отлично решение за предсидбено троене на пшеница. Азота в продукта е в форма, която не подлежи на отмиване и е напълно ефективна за растенията, като е в оптимална концентрация, за да осигури ефективно азотно хранене до първото азотно подхранване при пшеницата. Фосфорът в продукта е в форма, която да осигури ефективно фосфорно хранене до края на вегетацията. И в продукта се съдържа високо съдържание на сяра и ключовите микроелементи бор и цинк във висока концентрация. Освен тези хранителни елементи, Евросал съдържа и органични активни съставки, които на първо място спомагат за по-доброто корново развитие на културата и за по-добрата подвижност и след това усвояване на хранителните елементи. Duofertil Evrosel 34 е органоминерален гранулиран продукт, който е одобрен по екосхема 3 за възстановяване и подобряване на почвеният потенциал. След това през полета сме приложили един биостимулатор. Това е листният ни биостимулатор C-Active Axis. Целта на това приложение е на първо място да осигурим важните хранителни елементи като азот, фосфор и манган и цинк в тези етапи от развитието на пшеницата, когато те са нужни. Със съдържащи се органични активни съставки в биостимулатора като фитохормони, аминокиселини, антистрес регулатори, спомогнахме за това да имаме по-добър растителен метаболизъм, да имаме по-интензивна фотосинтеза, по-добро натрупване на симулати и разбира се да предпазим културата от стресови условия. И сега колегата Богдан Кокудев ще ви даде малко повече подробности относно момента и дозите на приложение на продуктите на това поле, както и какви особености имало през вегетационния период и с какво са допринесли нашите продукти за тези прекрасни полета. Привети от мене. Полето, което е зад мене, се намира в землището на село Мали Върбовник при земеделски производител Георги Кръпчански. Това, което направихме на полето, приложихме два наши продукта, Евросериал МППА Дуо в доза 20 кг на декар и пролета приложихме C-Active Axis доза 200 мл за декар. Това, което е специфично за региона, това е район с бедни почви, сравнително сух климат, район, в който последните години имаме доста сериозен проблем с завирусяването в пшеницата, което провокира сеитбите да се правят на доста по-късен етап. Тук конкретно върху това поле сеитбата е края на октомври месец. Целите, които така сме си поставили с използването на нашите продукти, първо с почвения тор Евросериал, да оптимизираме максимално развитието на пшеницата през есенно-зимния период и реално да наваксат това забавяне, което е на база на по-късната сеитба. Продукта е с лесно усвоим фосфор за добър старт и съответно органика, която го пази по-дълго време, наличен и усвоим в почвата за добро изхранване на самото растение. Това, което наблюдавах през есенно-зимния период, посева беше по-добре развит, по-жизнен, с повече братя, средно 2 до 3 братя в плюс, спрямо участъка, който не беше турен. И излезе от есенно-зимния период в много добро състояние, с отличен генетичен потенциал за висок добив. Това, което направихме през пролета, в фаза вретенене, приложихме C-Active Axis в доза 200 мл на декар. Идеята на това приложение беше да предпазим културата от всички стресови фактори, които са по време на вегетация и увеличиме потенциала на културата за добив. Това, което към момента се вижда на полето, е в така пшеница в доста добро състояние с добри заложби за висок добив. Искам да пожелая на земеделски производител Георги Кръпчански
безаварийна жътва, високи добиви и добри цени. Благодаря. Кападокия – страната на красивите коне. Така се превежда името на тази невероятна област в Централна Турция, която няма аналог в света. За историци, геолози, за науката, Кападокия сигурно е богато поле за изследвания и открития. За нас като християни, това е преди всичко рожденото място на Свети Георги. Убежище за ранните християни. Място, според преданията, с 1000 църкви, параклиси и манастири в дълбокото минало. Един поглед назад във времето ни връща в бронзовата епоха, когато хетите и дават името Хати. След падането на империята им, Кападокия преминава последователно в ръцете на асирийците, на Персийската империя, на Александър Македонски и на края на династията на Ариатес. През 2 век преди Христа, Кападокия е подчинена на Римската империя, а при управлението на император Тиберий става нейна провинция. През 2 век от новата ера, гонени от римляните, ранно християни намират убежище по тези земи и решават да се възползват от естествените вулканични формирования, за да се защитят от вражеските нападения. Те създават подземни градове, свързани помежду си с преденици от тунели, с къщи, винарни, водохранилища, параклиси, църкви и дори манастири в тях. Кападокия остава римска провинция до разделянето на империята, когато попада под управлението на Константинопол. През 4 век тук живеят кападокийските отци, считани за първите формулирали християнския символ на вярата. През 8 век арабите нахлуват в Кападокия, а през 12 век тя преминава във властта на селджукските турци, като в края на 14 век при управлението на Баязид става част от Османската империя. Сегашна Кападокия е една от основните туристически дестинации в Турция, посещавана годишно от над 10 милиона туристи. Църковният комплекс с 30 отворени за посещение скални църкви е пълен с хора от сутринта. Тук свеждаме глава пред подвига на първите християни, пред живописците и монасите, които са оставили своя белег в скалата и в историята на нашата вяра. Ето ни и в подземния град, най-старият, Деринкую, в превод дълбок кладенец. По сложност, според учените, може да се сравнява с египетските пирамиди. Смята се, че строежът му е започнал 800 години преди новата ера от фригийците. Този град е на 13 нива, с 15 000 малки шахти за въздух, на 85 метра дълбочина и съдържа стотици фамилни стаи, отари, хранилища, дори преси за грозде и конюшни. Вълшебните комини, скалният замък, подземния град, долината на гълъбите, долината Зелве, скалите, чието форма напомня семейство, възвишението Учисар, панорамата край град Гьореме,
Няма да запомним имената на всички забележителности на Кападокия. Това е ясно. Градовете Гюреме, Невшехир, Юргюб, Юджхисар сега се сливат в едно в спомените ни за това уникално място. В него танцът на дервишите в нощта е само едно от чудесата, които няма как да видите на друго място или в друго време.